Здравейте отново. В Нека говорят ви разказахме за нея на 19 декември 2010 година. Една пократителна история на майка, която търси безследно изчезналото си дете. Казват, че Господ ни изпраща толкова, колкото можем да понесем. В студиото вече е Анжела Маринова, която вече 12 години, близо 12 години, чака своята дъщеря Деси да се завърне от дома. Чуйте историята на една съсипана, но не и обезверена майка. Нека си приспомним за Деси от Видин. Живея с надеждата и вярвам, че ще стане чудо. 2002 година на 21 срещу 27, срещу 22 седми месец видяла се с приятела си, едно момче от Видин, който е син на бивша окръжна съдийка, тогава в момента беше практикуваща адвокатка. Божидар Пеков се казва. И бяха приятели и в нощта те се виждат и от този момент детето изчезва безследно. Те го бяха задържали от полицията, викнали го на разпит. Когато брат ми отива да подаде сигнал в полицията, че Деси я няма, случайно го вижда един полицай, който се оказва познат на брат ми и казва, знаеш ли, така и така, този, вика, дето го викнаха на разпит, това момче, на Мира Пекова сина, вика, жена ми работи в едно златарско ателие, вика, той донесе, вика, едно злато да го премери, вика, племеницата ти носила ли е злато? И брат ми се обажда, аз още бях на летището във Франкфурт. Вика, сестра ми така и така, Деси. Викам, не, викам, но аз си казах да вземе едни пръстени, една гривна мои от майка да ми ги донесе. Просто Господ поднесе на тепсия тия доказателства веществени. Никой не си помръдна пръста от тогавашните дежурни прокурори. Тогава точно беше ваканционния период на съда. Но аз просто много пъти съм си задавала този въпрос. Тия хора как ли спят спокойно и дали нямат деца? Аз вярвам, че детето ми е живо. И ето ни отново, 3 години по-късно, защо нищо не се е променило и защо институциите остават безучастни. При мен са Анжела Маринова и нейната адвокатка Яничка Методиева. Здравейте! Много се радвам да ви видя. Здравейте. Анжела, чакаш своята дъщеря Деси да се завърне вече почти 12 години. Малко по-малко, но 12 години. Да. Кажи ми, какво ти дава надежда, че тя все още е жива? Ами фактите. Фактите, които всъщност те са излезнали наяве. Има обвиняем по делото. Въпросният Божидар Пеков трябва просто да се задържи и да проговори. Кои са най-ярките доказателства за неговата вина? Защото това исках да те питам, наистина, дали има доказателства или по-скоро майчинският инстинкт показва, и майчиният инстинкт, разбира се, това е на първо място. Е посегнало това е на първо място, след това излезнаха фактите и фактите съвпадат с това, което аз винаги съм си мислила. Значи, отначало не се искаше да се работи, точно за да се прикрие истината. Кой не искаше да работи? Прокуратурата? Прокуратурата във Видин дори, значи, пропуснати са много неща, които са... Има веществени доказателства, намерени в него, мои вещи, GSM-а на детето ми. Той първо казва, че не е виждал от 10 дена, че са скъсали на моя племенник. Когато племенника ми отива да търси детето при него вкъщи, той казва, ние направена очна ставка. След това си променя показанията. Майка му и брат му лъжат, че той се е прибрал. Направени са дознания, образувани са дознания за лъжесвидетелство, но после те си оттеглят показанията. Телефонните клетки, които са засечени. Значи сега технологиите са... И всичко това, прощавай, че те прекъсвам, защото майката на Божидар е влиятелна адвокатка в града, а сетна е влиятелна съдийка. Да. Да, това е твоето обяснение. Тя е била бивша окръжна съдийка. Тогава, когато детето ми изчезна, беше практикуваща адвокатка. А сега в момента, мисля, че е в Испания със съпруга си. Не практикува вече. А Божидар къде е? Божидар, мисля, че е някъде по София работи.
Чувала ли си го, виждали ли сте с него? Не, той въобще не иска да разговаря с мен и не иска да се среща. Аз съм искала да среща с него, но той не иска. Адвокат Методиева, с какво може да помогнете на Анжела? Какво искате от съдебната ни система? Моята кантора се занимава от 1 месец със случая на Анжела. Най-странното беше за мен, че в повечето такива случаи, когато липсват деца и се прави разследване и се търсят тези деца, няма такива фрапиращи доказателства. Както в случая при Анжела. Както в случая при Анжела. От 2002 година до 2014 година това дело представлява 15 тома, които ние се опитваме с колегите 1 месец да изчетем. И знаете ли кое е най-слюблимното в случая? Че повечето от томовете съдържат доказателства как делото е прекратявано и спирано, а нищо съществено не се работи. При повдигнато обвинение, в продължение на 4 години прокуратурата няма внесен обвинителен акт. Това момче са му изменяли мярката 3 пъти с такава скорост, че ние с колегите се очудихме как съдебната система се е справила толкова бързо да се произнесе. От задържане в стража, парична гаранция, в момента е с подписка. Тоест, той е необезпокояван. Помня как преди време един бивш американски дипломат тук каза, че у нас правосъдието е за бедни и за богати. Има 2 вида правосъдие. Не знам дали няма да се окаже право във вашия случай. Изглежда е така. И влиянието играе голяма роля. Значи, който е по-влиятелен, естествено, няма да го закачате. Пред вас е подписка, която събирате. Кажи ми, каква е целта на тази подписка? На кого смятате да я подадете? Аз с адвокат Методиева решихме да направим, да събереме подписи и една петиция направихме в интернет. Искаме да я внесеме и ще я внесеме до главния прокурор на Република България, господин Сотир Цацаров, с искане да приеме мен и моята адвокатка. Искаме лична среща с него и с молба да се разкрие истината по случая на моята Деси и виновника да бъде наказан. Това са около 3000 подписа, които аз ги събрах за по-малко от месец. Хората са възмутени. Искам да използвам случая, знам, че нямаме много време, да благодаря на кметовете на село Покрайна, на село Кутово, на село Фонтрън, на село Кошава. Да. Анжела, знаеш ли какво ще ти предложа? С риск, на жителите. Някой да ме обвини в... Хайде, няма да казвам никакви определения. Може да погледнеш към трета камера, това е твоята камера, и си представи, че там е главният прокурор. Кажи му нещо, така че той да откликне на твоята молба. Господин Сотир Цацаров, много ви моля да ни приемете мен и моята адвокатка на среща лична с вас и да се запознаете лично с случая на моята Деси. И искам да се внесе делото в съда, да се разреши случая на Деси. Не може 12 години да чукам от врата на врата и просто да не се работи по случая. Аз все още вярвам в правосъдието в България. Не ми отнемайте тази последна вяра, моля ви. Много ти благодаря, Анжела. Аз само тук ще кажа, че аз лично ще съм благодарна на главния ни прокурор Сотир Цацаров. Ако те чуе и ако не днес, веднага, разбира се, но през седмицата неговите сътрудници се запознаят с историята на Деси, с всички съдебни перипетии, които вие сте успели да съберете, да прошнуровате и да подредите, и да погледне главният прокурор и неговите сътрудници, че зад тези стотици папки всъщност стои една съдба. Съдбата на твоята изчезнала дъщеря, която ти все още чакаш. И не само. И на моето семейство, защото ние сме пряко засегнати. Много ви благодаря. Нещо. Благодаря ви, че бяхте тук. Благодаря и на вас. Сега ще продължим с една друга история. Ще ви срещнем с една не по-малко смела жена. Жена, която е принудена да гладува, за да нахрани детето си. Ренета Чавдарова ни разказва за Румяна Георгиева от Хасково.